Майя Димитрова от БСП вече е пред камерата ни в кулоарите. Здравейте, госпожо Димитрова. Здравейте на вас и на вашите зрители. Бърз коментар ми дайте по отношение на решението на Върховния административен съд и твърденията на ДПС около Доган, Джевдет Чакъров, за това, че Върховния административен съд е като инструмент на превзета държава с това решение, което е установил, постановил. Това, което мога да кажа по отношение на решенията, тъй като сами юрист и адвокат, че решенията на съдилищата, независимо дали са първоинстанционно, второинстанционни или последна инстанция като върховен касационен, върховен административен, решенията на съдия се изпълняват, така че аз не бих могла да ги коментирам. Но нямате някакви съображения и критики, защото ние можем да коментираме все пак решение на съд. Казвам ви, че не бих си позволила да коментирам и да критикувам съда, тъй като съда е висша инстанция и би следвало, ако изхождаме от това, което трябва да прави един съд и един съдия, че той взема решение без никаква чужда намеса, така че много се надявам това, което е решил съда, да бъде действително без никаква намеса. И пак казвам, не се наймам да коментирам решение. Други ваши колеги, обаче юристи с доста изявен опит, медийни участия също, ето доцент Киселова преди малко, разкритикува това решение, като даде конкретни аргументи за това, хорограмата на ЦИК и така нататък. Това, което мога да кажа, че всеки има право на собствено мнение. Добре. Всеки. Благодаря ви. Сега, кажете ми, БСП явява ли се естествен партньор на ГЕРБ? Мисля, че този въпрос първо е излишен на момента, защото ако проследим какво се случва в Народното събрание и във вчерашния ден и най-вече и в днешния ден, мога да ви кажа, че такова естествено партньорство няма. Последния пример, това беше закона за насърчаване на доброволчеството. Вчера на председателски съвет колегите са приели да бъде внесена тази точка в дневния ред. Вчера се гласува тази точка. Единствено Продължаваме промяната, ние гласуваха, бяха въздържали се и днес ново 20. Така че ние днес видяхме естествените партньори, именно ГЕРБ и Продължаваме промяната. Излязаха с процедура да отложим днес гледането на точката, тъй като те имали готов законопроект. ГЕРБ по същия начин имали готов законопроект. И виждате ли как в рамките на оставащите две седмици ние ще успеем да приемем на първо, едва ли не и на второ четене тези закони, а фактически времето, то няма технически време да се случи това нещо. Така че естествената склопка, естествените коалиции са на лице. Вчера го видяхме с предложението ни на закона. Спирам за ви до тук, защото помощи. Започваме да говорим в много агитационно политическа насока. Искам да ви попитам още нещо конкретно. Разбрах за позицията ви, че виждате естествените партньори на ГЕРБ в лицето на ППДБ. Кажете ми обаче като юрист, защото това ми направи силно впечатление. Вие сте юрист. Какво мислите за стартиралата процедура за избор на нов главен прокурор от настоящия Висш съдебен съвет? Стартиралата процедура всъщност е продължение на промените в Конституцията. Всички бяхме свидетели, че тази глобка, която прие конституционните промени, макар че имаше отрицателните мнения, бяха не много повече, те бяха на 90% повече от положителните. Видях, че се оказаха фарс тези промени в Конституцията и в крайна сметка това, което се случва в Висшия съдебен съвет, то вече е по старата Конституция. Така че в момента няма какво да коментирам. Закона е такъв, за да се изпълнява. Законно. А легитимно ли е според вас? Ако говорим за изтеклите мандати, ако говорим за мандатите това, че... говорим, да, това визирам. Точно, да. Ако говорим за това, значи мога да кажа, че всички сме свидетели, че в рамките на последните, те ще станат 4 години до февруари месец, ние като или тези, които бяха народни представители, нямаше политическата воля да се изберат нови членове на Висшия съдебен съвет, така че ако говорим от морална гледна точка, не би следвало да стартира такава процедура, но в крайна сметка ние сме тези, които не ние, по-скоро закона трябва да се спазва от всички. Наясно ли сте как може да се стопира тази процедура? Поне за момент, за някакъв интервал от време, в който, например, може да си говорите партиите и политиците, когато бъдете избрани в следващия парламент и да изберете парламентарната квота. Тоест, да се случи... Това би могло да стане действително в следващ парламент, когато има народно събрание и когато има действително
и правителство, но в крайна сметка работата на Народно събрание няма нищо общо с правителството, но много зависи от това какво ще направят гражданите, за кого ще гласуват, за да може действително да има една устойчива, не искам да казвам сглобка, една устойчива коалиция или едно споразумение между политически партии, които действително да направят промени и евентуално, пак казвам евентуално, защото нищо не е ясно какво ще се случи и как ще се случи, да се опитат да спрат процедурата, но... Юристи, знаете ли обаче какво казват? Може би не сте добре запозната. Юристи и конституционалисти казват, че депутатите, 48 на брой минимум, но 48 подписа на народни представители са напълно достатъчни, за да се сезира Конституционния съд и до произнасянето на Конституционния съд е ли легитимно или не е легитимно, или трябва или не трябва в случая този Висш съдебен съвет с част от членовете, които са с изтекал мандат да избират нов главен прокурор, да спре тази процедура до тяхното произнасяне на конституционните съдии и на практика да се даде време за стартиране на процедурата вече с нов Висш съдебен съвет. И тук е въпроса, има ли политическата воля на тези 48 народни представители? Има ли политическа воля в БСП? Този въпрос не е коментиран. Аз многократно съм го казала и пред вас и навсякъде, че в крайна сметка, когато вземаме решения, ние ги вземаме на парламентарна група. Не сме го коментирали. Вие казвате, не сте достатъчно запозната. Информацията е толкова много, че наистина постоянно излиза информация, излизат мнения и становища. Въпросът за спиране на процедурата избор на главен прокурор не е коментирана в нашата парламентарна група. Защо не е коментирана? Не е толкова ключов въпрос в момента за партията? Или те първо ще я коментирате? Не, вижте, по отношение не става въпрос за партията. Избора на главен прокурор, той е важен не за Българска социалистическа партия, той е важен за всички български граждани. Предполагам, че тя ще бъде на дневен ред, нали, в нашата парламентарна група, така че макар и времето да е малко в това народно събрание, действително имаме време да коментираме и да вземем решение във връзка с събиране на подписи или иницииране на подписка, но пак казвам, не сме коментирали, предстои да разгледаме този въпрос. Ще очаквам с интерес да видя дали тази тема ще попадне на дневен ред и във вашата парламентарна група, госпожа Димитрова, защото иначе политическите изказвания са доста критични по отношение на тази процедура за избор на нов главен прокурор, която е стартирана вече. А всъщност има какво да се направи, освен на политическите изявления, в една неформална предизборна кампания, в която се намираме. Това имам предвид. Така че ще бъде любопитно и интересно да разбера какви са нагласите, има ли воля БСП в българския парламент да инициира нещо подобно. Благодаря ви още веднъж. Майя Димитрова от БСП в кулоарите на парламента.